Имам и още една информация, която е от Одеса, където вчера, на 13 декември в събота, в петък, се откри поредният четвърти сезон на тъй наречения КВН, Клуб на веселите и находчивите. Тези от вас, които са поколението на моите родители, малко по-млади от тях, може би даже и моето поколение, тези от вас, които на времето са гледали руска телевизия, може би си спомнят за това уникално, абсолютно уникално като телевизионен формат, състезание между студентски отбори, което хумористично, сатирично-хумористично по своя род предаване, където студентски отбори, представители на различни вузове, се състезават, използвайки злобата на деня, представяйки актуалните неща от обществото, обаче представяйки злобата на деня без злоба, ако мога да си позволя този каламбур, представяйки в един хумористичен, в един добронамерен тон, но в същото време показвайки на обществото, че това са теми, които вълнуват цялото общество. Единствените, които поеха този формат и го направиха, го промениха с национална насоченост, са младежите от Български младежки клуб Актив в Одеса. Тези от вас, които си спомнят предаването от 2 ноември тази година, си спомнят, че на мен ми гостуваха трима от младежите от Български младежки клуб Актив. Един от тях беше Петър, чиято е идеята този уникален хумористичен формат КВН да бъде адаптиран и да бъде направен така, че в него да участват отбори от българските села, от българските места в Бесарабия, които да повтарят обаче този формат, да показват нещата, които ги вълнува в една форма, и тъй като това е един много любим формат на хората, които живеят в тази част на света, естествено тези младежи вече за четвърти път събират огромни публики и ние, отново го казвам, ги чакаме в България да могат да представят този уникален формат и в България. А за сега аз ви предлагам да изгледате една своеобразна покана към всички, които са в Бесарабия, които могат да присъстват на изданията на КВН, защото това, което стана вчера, бе само неговото откриване. Предстоят първи, втори и така нататък и финалния заключителен тур на този КВН. Така че изгледайте тази хумористична, шеговита покана. Който разбере, разбере. Който не е разбрал какво казват нашите младежи, бъдете сигурни, че казват добри неща. Айди бе! Айди бе! Сидиш на тапчана и чакаш чит зарана. Няма в селу, няма в град, ни другарин и ни брат. А стигазам стига бе, а диша танцуваме. Едно хоро, един танец, седнеш айдем банец. Чуш милици и чешити, а диша изпием винци. И булграшки, и табашки, те са всички хора нашти. А ди дивит лети, а ди пандък лети. Ша покажем как танцуват нашти българи. Нашти всички българки, най-са хубави муми. Си и готват, и пират, удар 6, мой дайдет. Ади Труяна, ади Кубей, жа покажем българи, най-запалени идеи. Щото ни българи, и трябва да живеем и да пием. Аз знам за коси такъв, за кахерен сега. Бери на танцпола да танцуваш с нашите хора. Аз знам за коси такъв, за кахерен сега. Бери на танцпола да танцуваш с нашите хора. Уважаеми зрители, това, което правят младежите от Българския клуб Актив чрез КВН, те всъщност привличат българската общност там към себе си, привличат вниманието, защото това наистина е един много любим формат,
привличат вниманието към себе си, към младите хора, младите българи в Бесарабия, които не желаят непременно да дойдат да се преселят в България. Защото и на самата България е необходимо да има българи там, където са се родили. Те са нашите посланици, те са посланици на държавата България. Разбира се, ако тя мисли, че трябва да бъде представлявана по този начин. Та това, което правят младите хора в Одеса чрез този КВН, те показват, че ги има. Те показват, че българското в Бесарабия няма да умре, че българското в Бесарабия не просто е запазено, но и се развива. Затова аз желая успех в четвъртия сезон на Младите българи, в четвъртия сезон на КВН и ние с вас преминаваме към основната тема в предаването Облаче ли бяло.